Ето да видиш 929. Просто това имам под ръка. Ето го къде е. Венец. С болтове. Това е чаша с лагер. Ето го лагер. Това нещо влиза вътре. Ето е делителната. Вътре това нещо има тампони. Тук има оплътнение. Пръстен има, едното влиза в другото. И вътре има лагер. Ето го е, тук ти е единия лагер. След това вътре има втори лагер. Това ако искаш една схема, мога да ти кажа. Това е 929. Примерно. Това е бай Орхан Мурат. Гледай какво става. Чай ти пусна една светкавица да може да се вижда. Гледай какво става. Виждаш ли ги перките къде са вътре? Те са си счупени. Няма на какво да се фанат. И другата половина също е така. Ето тук всичко е смляно. Тъй че няма какво.